мечтаете за своето туристическо изкушение, изборът ви се нарича хотел Аджев хан. Тук ви очаква домашен уют и гостоприемство, оживяващи възрожденските радости. Топлината на дървото, съчетаващо старинния бит със съвременни интериорни решения, създава най-приятна и здравословна обстановка. Вие решавате какво ви трябва. Имате стаи, студия, апартаменти, обзаведени с всичко, което радва тялото и носи наслада за душата. За да не забравите, че сте в 21 век, на ваше разположение са кабелна телевизия, телефон, интернет, климатик. Конферентната зала е оборудвана с модерна мултимедия. И защото сте господари на положението, предлага ви се 24-часов рум сервис. А механата на семейният хотел Аджев хан дава най-доброто от пиринската кухня. Ястия на тиган, фурна, барбекю и чеверме. Полъхът на Средиземноморието ще усетите с прясната риба и всичките морски дарове. А ако сте любители на местните риби, те са там, във водопада Рибарник, сред обширната лятна градина. Тук е и живата македонска музика. А че околностите на град Сандански са били едно от любимите места на бог Дионисий, ще усетите в винарната на хотела, криеща вълшебството на избрани вина. Изкушенията не свършват. На ваше разположение са парна баня, джакузи и масаж, зала за игри. Аджев хан – едно семейно изкушение, даващо ви повече от онова, за което мечтаете.